Хора, сега ще снимаме тук на една много яка игричка, CarX Drift Racing. Сега тук съм с една много специална изкапана кочина. Да видим дали се справим тук. Усилия малко звука. Газ сега. Газ на жиголата, газ на жиголата, газ на жиголата и жиголата се преобърна. Страшна кочина. Мазах, не знам какво трябва да е това. Това е пълен буклук. Не се лъжете никога да си го купите. Защото по-скапана кола от това няма. Просто нямаме пари и затова сме си взели тази бричка. Дето даже не мога да се кара. Да, и малко газ. Тя не знае къде да ходи. Защото е скапана кочина, разбира се. Много скапана гадна кочина. Браво бе! Браво бе, Кенеф! Бах ти буклука! Бах ти буклука! Невероятна кочина, дами и господа. Тя не може да се кара, ама нищо. Както виждате, се опитваме. Поне мога да дигне 100 км в час. Не се налага по магистралата, ако се кара да се движи в аварийната лента. И сега продължаваме, дами и господа. Снимаме тук с тази гадна кочина. Дето пърди на такова, на все едно като фазан пърди. Гадния звук. Отвратителен звук има. И не може да се кара. Чак по толкова да ме съмнява. Браво, браво, браво! Браво! Финиширахме с невероятната гадна скапана кочина. После трети сме, Евала. Но тук имаме и още една кола, ще ви покажем сега. Имаме и още една количка. Гледай коя е. Страшна работа. Невероятна е нашата количка. Страшно. Тук имаме една баша количката. Значи трябва да съберем пари, за да си купим нова кола. Тук сега ще оправим гумите на нашата количка. Сега ще направим тест драйв на нашата скапана, на нашата друга кочина. Естествено пак е скапана кочина. Това върви бе! По-добре е, тук е друго нещо. Друго. Друго нещо, тя не мога да завие. Гадната коча. Курорте. Мама. Айде бе, Кенеф гаден. Нема да купуваме много ниво, ще карам сега тук и карам един гаден Кенеф тук. Тук успях, браво на мене. Браво, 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 пак браво на мен. Пак се шибна. И спираме клипа. Довиждане. Ще снимам сигурно всяка седмица поне по един клип ще правим и така. Чао, чао.